Турции разоблачихме Ердоган в България. От 5 години казваме истината, която най-накрая излезе наяве и Запад и Исток вече признае, че Ердоган е поддръжник номер едно на тероризма в Сирия, в Ирак, в Ливия, в Египет, в Ливан, в Тунис, може би и в Франция. Това е службите, ще го казват. Господин Ердоган, пристанете. Вие не можете да криете слънцето с пръста си. Няма как. Истината най-накрая излезе и всичките вече я узнават. Тези, където ги наричахте муджахидини, вече медиите ги наричат терористи. Тези, където ги наричахте революционери в Сирия, медиите вече казват, че са сирийските муджахидини от цял свят. В Сирия има бунтовници от над 100 държави. От Африка до Азия, до Европа, дори до САЩ и Австралия. Ако това го наричаш, господин Ердоган, умерена опозиция, ние ще ви ги подариме с радост. Нека да отидат при вас и да съюзници с тях в Анкара, в Истанбул, където искате. В Сирия не ги искаме. Ние с сирийците ще се оправяме, защото аз съм сирийски граждани и български граждани с гордост. Аз съм мюсюлманин, но не съм ислямист. Аз се казвам Мухаммед, но не съм терорист, като вас, господин Ердоган. Терорист! Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Може би, господин Ердоган, вие искате да събуждате историята. Защото където казвате, че самолета прикусил границата към турска земя, ами това е сирийска земя, господин Ердоган. 200 км навътре в така наречена бойта Турция е сирийска земя. Това всичките го знаят. Историци... Има сирийска земя, сирийски. Да, ми това е. Вие правите голям проблем на турския народ. Имате 40% от турския народ, които ги подкрепят. Вас, но това го знаеме. Те казват, че са ислямисти. Няма проблем. Другите 10, вие купувахте техните гласове, всички го знаеме. Но за другите 50% никой не говори. Ама ние говориме. Защото вчера всичките бяхме свидетели как двама журналисти от вестник Джумхуриет, които разобличиха твоите служби, ще пращат оръжие на терористите в Сирия, бяха осъдени и един Господ знае какво става с тях в затвора. Това е вашата демокрация. Ние не искаме тази демокрация. Може да имаме диктатура, ама ние им се радваме. Не искаме вашата демокрация. Поне при нас мюсюлмани и християни са живяли винаги заедно и брати и сестри. Да, и сега ми казва колежката, че преди малко вие екзекутирахте един адвокат в центъра, не знам на кой град. Това го правят вашите служби, които ни снимаха преди малко от прозорица. Аз се чудя за какво ни снимате. Е, след малко от всички новини в България може да взимате нашите кадри. Снимайте колкото искате. Джан Гюлдар е колко не дадат. Джан Гюлдар, да. Господин Ердоган, ние не искаме да сме врагове на Турция, но ние не можем да сме приятели на подръжници на терористи. Слизайте от дървото, защото може би ще паднете много жестоко. Слезте от дървото! Вие в момента си играете с огъня. Искам да ви кажа, че американците ви направиха капан, защото станахте неудобен. Защото вече миришете, защото всички знаете, че сте терорист и помагате на терористите. Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Ердоган! Терорист! Призовавам нашите управници в България да се дистанцират от вашата политика, защото не дай Боже
може и при нас тук в България да страдаме от вашата поддръжка на тероризма. Призоваваме нашите политици в България да се дистанцират, защото искаме в България да има мир. Ние всички тук, мюсюлмани и християни, няма проблем. В България винаги са живяли заедно християните и мюсюлмани. Дори ние, мюсюлманите, които сме в момента в България, сме напълно интегрирани и с гордост се наричаме българи, български граждани. И аз се казвам Мохамед, не съм Ердоган, нито Оглу, нито не знам какво. Мохамед значи истински мюсюлманин. И прибирайте вашата стратегия, стратегическата дълбочина, отивайте, прибирайте се вътре в Анадола или не знам къде, откъдето си дошли. Оставете народите да живеят в мир. Мюсюлмани има в Европа, мюсюлмани има в Австралия, навсякъде. Те живеят добре, стига пропагандата на Саудитска Арабия, парите на Катар и вашата подкрепа да не се намесват под американското управление, разбира се. Защото под чапката на САЩ всичко става, за съжаление. Арменски геноцид, асирийски геноцид. Има 100 000 армейски убити граждани и асирийци, за които никой не говори. Сега вече има и много убити. В Ливия има убити, в Ирак, в Сирия, в Париж, в Нью-Йорк. Това, което поддържа тероризма, няма как да не се опари. Това е международен тероризъм. Благодаря за вниманието, което иска да говори.